Това са истините през моите очи. Истински рап само за истинските хора. Рапа, който правя, е за друга аудитория. Ако си враг, стой далеч от моята територия. Душите са студени, усмивките са потушени. Във времена живеем, изпълнени с проблеми. За да имаме спокойствие, трябват ни пари. 6-8 заповед, не важат, нали, отхвърлените от живота. Злорасват и завиждат, нападат в яростта си и другите обиждат. Държавата се клати от малумни депутати, независимо от кои са, народ от тях си пати. Нацепени, нашарени, да ги ринеш с лопата. Бизнесмени, абонати на съдебната палата. Иска детска болница, 40 годишна сграда. И без това, която от години се разпада. Държавата източва се без огризения. Няма санкции за грешно взетите решения. Народа е объркан по време на пандемия. Схемите не схващат, само слепия и немия. Суетата е превзела човечеството бедно, което продължава с поведението си вредно. Заливат ни реклами на лекарства ежедневно. Взимай антидепресанти да си по-добре душевно. Вниманието е там, където медиите искат. Евро, субсидиите, министрите ги стискат. От празни фирми извършват се ремонти, на които шефове са вагабонти. Асфалта се разтапя, слънцето напича. Защо в клетва само лекар се зарича? Етика, морал, ценности и вяра се продават днешни дни като на пазара. Самочувствието расте със сметката пропорционално. По цял ден залачена кола, поемат го буквално. Чуките растат, сивото изчезва. Комплексър жена си бие докато замезва. Българските фирми трудно целяват на пазара. Чуждите с много кинти до фалища и докара. Времето настъпи, българино, осъзнай се, че сме болни в душите, не от COVID-19. Пред себе си разкай се, не където палиш свещи, че ножи само егото на своите плещи. Стягат като клещи истините ми във върса. За детето ми успех, родината ли да го търся? Кой е правилният път, по който да поема бърза печалба? Искам препоръчите ми схема. Проблема е такъв, че съм обикновен. Нямам власт и хора, които да ме пазят мен. Но аз спя спокойно и се будя с усмивка. Ръцете ми са чисти, но имам нужда от почивка.